Споделете празничното настроение с Emtel. Къде се намира този изоставен склад, трябва да остане в тайна, защото тук ще правим нещо, може би, нередно. Но все пак ще го сторим. Добър вечер. Аз съм Мич Пиледжи. Предстои ви да видите как един от най-великите илюзионисти ще наруши обета за мълчание и ще разбули най-пазените тайни в илюзионното изкуство. Не ви лъжа. Наистина ще научите как се правят най-удивителните фокуси. Внимание! Ако не искате да узнаете, по-добре веднага сменете канала. Не ни е много ясно защо един прочут илюзионист решава да разкрие по телевизията тези дълбоки тъмни тайни. В крайна сметка така рискува кариерата си. Затова се налага да скрием самоличността му. Няма да чуете гласа му, нито да видите лицето му. За вас той ще бъде само маскираният маг. Тази вечер за първи път от телевизионния екран той ще разкрие как разрязаната наполовина жена остава невредима, как се левитира на 2 метра над земята и как е възможно тритонен слон да изчезне ей така пред очите ви. Не мигайте. Може да изпуснете някоя невероятна тайна. Разбулените тайни на магията. Вече сте вътре в склада. Най-напред маскираният маг ще ви покаже как превръща една от асистентките си в тигър. Първо ще ви представи фокуса, а след това ще научите как се прави. Където и да гледате тези фокуси, било на бляскаво шоу в Лас-Вегас, скъпо телевизионно предаване или тук при нас, където сме се отказали от лазери и пиротехника, секретите са едни и същи. Маскираният маг излиза на сцената. Имайте предвид, че нито един от фокусите, които ще видите, не се постига с снимачни трикове. Магът избира асистентката и я настанява в клетката. После покриват клетката с жълта завеса. За това си има причина. Ще забележите, че в повечето от фокусите тази вечер използват завеси и други средства за разсейване, за да не видите какво се случва отзад. Издигат клетката във въздуха, така никой не може да излезе или да влезе. Сега цялото внимание е приковано в клетката. Магът застава в драматична поза. И когато завесата се вдигне, асистентката се е превърнала в 250 кг тигър. Изглежда като магия, но непременно има някакво логично обяснение. Добре, нека разбудим тайната. Ще ви покажем как става. И да не ви се вярва, тигърът стои в клетката по време на целия номер. За да не се вижда, трябва да остане зад фалшива стена. Преди това дресьорът трябва да го накара да се чувства удобно в клетката. Това значи да го нахрани богато с сурово месо. Докато този дресьор разсейва тигъра с месо, друг плъзга задните му крака към дъното на клетката. Добро, коте! После внимателно наместват фалшивата стена. Тигърът е обучен да стои натясно, но за кратко време. Затова всичко трябва да става бързо. Когато същинското изпълнение започне и асистентката влезе в клетката, тигърът вече е зад фалшивата стена. Дърпат завесите. И чрез миниатюрната камера можем да видим как асистентката се шмугва в тайното отделение в основата на клетката. Там тя дърпа въженце и пуска тигъра вътре.
Трябва да преценява времето изключително прецизно, иначе ще се озове в клетката заедно с звяра. От този ъгъл виждате, че отдолу клетката е кръгла. Точно там се крие асистентката. Погледнете отново. Скривалището е много плитко. Ето защо рядко виждате пълнички асистентки. Нашата финна асистентка не бива да помръдва, иначе тигърът ще разбере, че обядът му е на лапа разстояние. Може да ви се струва просто, но този фокус се прави именно така, независимо кой го изпълнява. Ред е на китайския фенер. Ако се питате дали това са постоянните асистентки на маскирания мак, не са, няма да го разпознаете по тях. Погледнете асистентката с лентите. Тя няма никаква роля в самия фокус. Гимнастиката ѝ е само за отвличане на вниманието. Но пък е красиво. Сега магът изнася лампа. Тя е много важна част от фокуса, защото той е построен върху светлината и сенките. Ако нещо беше скрито в тайно отделение във фенера, щяхте да видите сянката му. Идеята е публиката да се убеди, че фенерът е празен. Определено изглежда празен. Когато един илюзионист толкова старателно ви убеждава в нещо, явно има някаква уловка. Поставят лампата във фенера и го затварят. Магът отново обикаля, за да ни покаже, че зад фенера няма нищо скрито. Време е фокусът да започне. Изненадващо във фенера изниква сянка. Казах ви, че там има нещо. За да подсили ефекта, магът изпада в дълбок транс, а сянката магически добива формата на жена. Ред е на големия финал. С още малко магия той превръща сянката в истинско човешко същество. Въпреки актьорския му талант обаче, ние си знаем, че всичко е просто трик. Сега ще ви покажем какъв точно. Още при внасянето на фенера, една асистентка вече се е скрила в него. Когато поставят фенера на пода, тя се измъква отзад и застава извън полезрението ви. Магът използва лампата, за да докаже, че фенерът е празен. И това, разбира се, е вярно, защото асистентката още се крие отзад. Магът осветява внимателно, за да не се появи издайническа сянка. Поставят лампата и затварят фенера отпред. Асистентката се мушва обратно вътре и чака знак. Тъй като не вижда ръцете на мага, движенията ѝ се направляват чрез музикални сигнали. Каква работа в екип! Сега да надникнем във вътрешността на фенера. Забележете как асистентката се премества напред. За публиката от нищото магически изниква жена. Но ние вече знаем, че магия няма. Накрая асистентката излиза от фенера.
И нашият мак пак се справи. След малко ще разболим тайната на смразяващо бягство от смърта, на левитация на 2 метра над земята и как цял слон изчезва без следа. Разболените тайни на магията. Ред е на една емблематична магия – жена в левитация. В началото на фокуса асистентката отделя няколко мига за подготвяне на почвата. Старая се да ви увери, че обръчът е твърд. Веднага ви казвам, че е вярно. Още момичета, още обръчи, още танци. Цялата тази част от фокуса има за цел да го представи като по-грандиозен, отколкото е всъщност. Магът търси най-подходящата за левитация асистентка. Понякога илюзионистите избират някого от публиката. Във всички случаи това е посветен човек. Колко жалко. Избра точно асистентката, облечена в дълга рокля. Роклята й е важна част от номера. Магът се взира в очите й, сякаш я кара да изпадне в транс. Целта е да ви внуши, че е умел хипнотизатор. Асистентката дава вид, че изпада под влияние на хипнозата. Той я настанява на масата, тялото ѝ е съвсем отпуснато. Сега започва левитацията. Тя сякаш се носи във въздуха. Очевидно, това е невъзможно. Той прокарва ръка под тялото ѝ, за да покаже, че нищо не я крепи отдолу. Сега прекарва обръча, за да ви увери, че жената не виси на жици или въжета. Спомнете си, вече ви казах, че обръчът е твърд. С ръце магът я направлява да слезе. Тя бавно се връща до масата и се пробужда от хипнотичния си транс. За всички, които искат да пробват у дома, ето как става. Първо, за левитиране не ви е нужно да изпадате в транс. Трябва ви само устройство и специална вечерна рокля. Погледнете внимателно. Когато диплите на роклята не са наместени, се вижда, че асистентката всъщност лежи върху широка около метър платформа. Платформата е черна, за да не я видите на фона на завесата. Прикрепена е към хидравличен кран, разположен зад завесата. По знак на мага, операторът на крана повдига и спуска платформата. Не е кой знае каква магия, когато разбереш как се прави. Сигурно се питате за металния обръч. На вид той минава около асистентката. На практика това е пореден пример за ловкост на ръцете. Магът само създава впечатление, че обръчът е около нея. Отзад се вижда, че прътът, прикрепен към крана, не позволява на обръча да обхване цялото тяло на асистентката. С ловкост мага ви убеждава в противното. Ето това са тайните на тази класическа илюзия. Съжалявам, че ви връщам на земята, но друг начин за левитация няма. Без съмнение, Худини е най-големият майстор на бягството за всички времена. След него дръзките му изпълнения се повтаряли много илюзионисти. Сега ще разберете тайната им. Връзват нашия мак в усмирителна жилетка. Тя е истинска, като тази във всяка свясна лудница. Измъкването от нея практически е невъзможно.
здраво завързват връзките и поставят мага в голяма кутия. Докато той се бори с жилетката, слагат капака на кутията. Сега асистентките я връзват с верига. Кутията е заредена с експлозив. Той има по-малко от минута да се измъкне. Отново задължителният танц. Забелязвате, че асистентките са облечени еднакво. Това не е случайно. Ще ви кажа защо след малко. Привързват към кутията пръчка динамит. Запалват фитила. Напрежението се покачва. Магът има само няколко секунди, за да се спаси. Макар да знае, че това е само фокус, публиката застива. За секунда дори ви минава мисълта, че може да е истина. Успя да ви заблуди. Не само се е измъкнал от жилетката и от кутията, а вече дори е в другата част на склада. Ето какви са тайните. Първо относно жилетката. Докато го увързват в нея, магът държи ръцете си далеч от тялото. Така си оставя място за маневриране. Но дори с тази техника да се измъкнеш от усмирителна жилетка не е лесно. Нужни са много тренировки. Да надникнем в кутията. Както виждате, допълнителното пространство помага. Не забравяйте колко е важно времето. Магът разполага с по-малко от минута, за да свали жилетката и да излезе от кутията преди тя да експлодира. Спомняте ли си какво ви казах за гардероба на асистентките? Сега ще разберете защо са облечени еднакво. Когато се освободи от жилетката, магът облича черен костюм, скрит вътре в кутията. Той е същият като костюмите на момичетата. После се измъква през тайна вратичка отзад. Слага си шапка с прикачена към нея дълга изкуствена коса. Вече е дигизиран като асистентка. Точно тук се намесва динамита. Ролята му е не само да създаде напрежение, а и да отклони вниманието, докато магът се измъква. Виждате ли как се прокрадва? Качва бегом стълбите и успява да се скрие точно преди експлозията. Когато димът се разсее, излиза от скривалището си и застава на близкия подиум. На бас, че нямахте идея как се прави. След малко ще видите как разрязана на две жена остава невредима и как изчезва 3-тонен слон. Тайните на магията най-после се разбулват. Преди да продължим, трябва да ви кажа, че всички, които работят в тази програма, са дали клетва да пазят тайна. Ако самоличността на нашия маг се разкрие, може гилдията да го отлъчи и кариерата му да приключи. Следващият фокус ви е познат. Нарича се кутия с три куба. Както обикновено, един малък спектакъл в началото ще направи номера по-зрелищен, отколкото е всъщност. Една от асистентките влиза в кутията, магът затваря и заключва вратата. За ефект проверява остриетата, така че публиката да се убеди в здравината им. После подава на асистентката червена кърпа. Тя ще подсили внушението.
Магът се преструва, че натиска здраво, нали реже човешко тяло. Но ние си знаем, че не е така, защото асистентката още се усмихва, въпреки че остриетата минават през тялото й. Ред е на второто острие. Магът отново сполучливо играе етюда колко трудно режа. Асистентката маха, за да ни покаже, че ръцете са нейните. Магът плъзга средната част на кутията в страни. Кърпичката се движи. Жената още е жива. Магът ви показва всички страни на кутията. После размахва ръка на мястото на липсващата част, за да докаже, че няма огледала. На вид, средата на тялото ѝ е изчезнала. Магът връща кутията обратно. Вади остриетата едно по едно. Отключва вратата и асистентката излиза. Цяла целеничка. За да ви покажем как се прави трикът, ще махнем средната част на кутията. Няма да повярвате колко е просто. Асистентката влиза в кутията и магът я заключва. Вътре тя само се обръща на страна и прибира стомаха си. Вижте сега ножовете. Дръжката е значително по-широка от самото острие. Важен факт, който илюзионистите прикриват. Тази подробност създава впечатлението, че остриетата са широки, колкото кутията. Но ние знаем, че асистентката е в безопасност. В кутията влиза второто острие. Плъзга се покрай крака й. Когато магът премести средната част на кутията, виждаме, че тялото на асистентката изобщо не се мести. Вместо това кутията се движи около нея. Погледнете на забавен каданс. Другата тайна на номера е тази вертикална ивица. Тя е черна, слива се напълно с черния фон. Така преместената централна част изглежда по-далеч, отколкото е всъщност. Просто, нали? Магът връща кутията на мястото ѝ и номерът приключва. Сега един фокус, за който можете да се обзаведете от всеки магазин за магии, казва се вълшебните хълки. Най-напред магът ни показва, че хълките са непрекъснати. Така изглеждат. Неясно как наниза две. После магически ги разделя. Ето пак, уж са цели, а са една в друга. Прави същия номер още веднъж, но с три хълки. Свързва ги. После ги разделя. Знаете ли как става? Направо няма да повярвате колко е просто. Изглежда, че ги вкарва една в друга смъка, но всичко е ловкост на ръцете. Виждате ли? В едната хълка има дупчица, която той крие в дланта си. Тъй като ръцете са по-бързи от очите, трябва да повторим на забавен каданс. Първият път не успяхте да видите, нали? Разделянето на хълките също става със ръчност. Тук хълките изглеждат още свързани, но всъщност миг по-рано магът ги е разделил. Ето движението. И хълките вече са разделени. Това е тайната на вълшебните хълки. Ред е на една по-сложна илюзия. Маскираният маг ще ви представи прочутата метаморфоза. He
Удря дървената кутия, за да докаже, че страните й са плътни. Явно е истинска. По сигнал се появява асистентката. Пъхът я в голяма червена торба, която здраво връзват отгоре, за да не се измъкне. Сега слагат чувала в кутията. Затварят с капак и я връзват с въжета. Понякога фокусниците използват вериги или ключалки. Няма значение. Всичко е само илюзия. За да покаже колко е здрава кутията, магът стъпва върху нея. После опъват завесата и той влиза зад нея. Завесата се спуска и той започва да флиртува с асистентката. Завесата отново се вдига. Това е тактика за разсейване. Завесата се вдига за последен път. И нашият маг неясно как изведнъж се е превърнал в една от асистентките. Точно тази, която беше в торбата. Време е да отворим кутията. Развързват въжетата. И кой мислите е в торбата? Правилно, маскираният маг. Каква е тайната? Както вече ви казах, този номер е доста сложен. Тази гледна точка ще ви помогне да го разберете. Видяхме как слагат асистентката в голяма червена турба, която завързват отгоре. Това, което не видяхме, е, че на дъното на турбата има цип. В момента тя го отваря. Щом излезе от турбата, асистентката се пресяга през дупката в дъното на кутията и издърпва въжето, за да създаде впечатление, че капакът е здраво вързан. Всъщност не е. Допълнителното пространство после ще й позволи да свали капака на съндъка и бързо да излезе. Виждате ли? При първото вдигане на завесата, асистентката излиза и се скрива между нея и кутията, докато магът е с единия крак вътре. Завесата се вдига отново, той стъпва и с другия крак. При третото вдигане на завесата, докато асистентката се вижда отгоре на съндъка, магът бързо се мушва вътре и затваря капака. За да се получи мигновенна метаморфоза, трябва точност и синхрон. Докато асистентките развързват въжетата, магът се напъхва бързо в торбата. Няма нужда да затваря ципа, защото краката му остават скрити. Така се прави този фокус. Следва разрязване на жена на две и как цял слон може да изчезне като дим пред очите ви. Всички сте виждали фокуса с разрязването. Сега ще ви покажем и как се прави. За този номер първо ви трябва съгласна асистентка. Разбира се, тя се преструва, че се противи. Все пак, кой иска да го режат на две? Оковават асистентката за врата и глезените, за да е видно, че не може да се движи. После изнасят специални кутии и ги връзват за масата. Отварят вратите, за да видим, че асистентката е вътре. Това е един от елементите, които правят този фокус толкова ефектен. Накрая връзват ръцете ѝ. Няма как да избяга. Затварят вратите. Появява се и трионът.
Трионът е съвсем истински и е много остър. Но както ще се разбере по-късно, това няма значение. Магът и асистентката се преструват, че той я разрязва. В някои изпълнения за повече драматизъм отвътре се чуват писъци. Магът връща Триона, но още не е свършил. Вкарва остриета в центъра на кутията. Изглежда се натъкна на кост, но ако беше така, асистентката щеше да е мъртва. Идва кулминацията на номера. Разрязаха асистентката на две. Сега искат да й се завие свят. В някои изпълнения от кутията се подават крака. Знайте, че са фалшиви и ги управляват с дистанционно. Върнаха кутиите на масата, сега вадят остриетата. Развързват въжетата. Махат кутиите. И тя си е там, окована за масата. Свалят оковите и, както виждате, коремът ти си е съвсем наред. Идва часът на истината. Нека разбулим тайната. Много е важно асистентката да изглежда напълно обездвижена. Това е ключът към цялата иллюзия. Вижте как оковават краката й. Струва ни се невъзможно да се освободи. Но гледайте, остава място точно колкото да измъкне краката си. За този фокус е нужна много гъвкава асистентка. Щом затворят кутията, тя бързо се измъква от оковите и се свива в горната половина на кутията. Тъкмо на време, за да избегне острието. Това си е доста опасно. Синхронът трябва да е идеален, защото тя няма как да даде знак на мага, че се е отдалечила от Триона. За подсилване на илюзията, докато асистентката стои свита, завъртат кутиите. Когато ги върнат обратно, асистентката пак поставя краката си в оковите, за да изглежда, че е била окована през цялото време. Махат кутиите. Отключват оковите. И това е всичко. Казах ви, че е просто. Сега един класически фокус. Магът ще извади заек от шапка. Няма нищо в ръкавите. Шапката е празна. Подхвърли я, за да покаже, че вътре няма скрит заек. Разпъва червения шал. Това е за отвличане на вниманието. Следете внимателно. Бърка в шапката и... Престо, бяло зайче. Да видим как става. Първо поставя едно много малко зайче в специално скроена черна кърпа. Спокойно, зайчето си е добре и няма да пострада. Закачва кърпата зад масата. Ако се чудите, защо фокусниците предпочитат зайци пред котета или други дребни животни, причината е, че за зайците не е неестествено да не мърдат. Заедно с шапката магът взима и заека и го слага в нея. Вижте пак на каданс. Ето я шапката и заекът влиза в нея. Повтаряме, за да видите кога заекът попада в шапката. Успяхте ли? Магът бърка в скритата кърпа и вади заека. И готово. Много е просто.
Сигурно сте гледали фокуса с меча и коша хиляди пъти. Сега ще ви покажем как се прави. Асистентката изнася коша и се подготвя да влезе в него. С плясване на ръце, магът дава знак, че фокусът започва. Първо покриват асистентката с черна завеса. Ще разберете защо след минутка. Магът бута асистентката на дъното на коша. Слага капака, подават му мечовете. Те не са бутафорни, истински са и са много остри. Магът набожда мечовете в коша. Би трябвало да са пронизали асистентката. Но ако беше така, дори Фокс нямаше да ви го покаже. Забележете актьорската игра. Сякаш забива мечове право в асистентката. В коша са вкарани вече толкова мечове, че никой не бил целял. Магът ги изважда един по един. Няма кръв. Това винаги е добър знак. Когато извади всички мечове, магът покрива коша с черната завеса. После стъпва вътре. Така иска да ни убеди, че кошът е празен. Ако се чудите какво е станало с асистентката, след малко ще разберете. А магът излиза от коша и... Какво е това? Възможно ли е? Да, това е нашата прелестна асистентка, без никаква дръскотина. Как асистентката се опази да не стане на шиш кебаб? Всъщност, това е един от най-лесните фокуси. Не са нужни нито дим, нито огледала. Първо, докато е покрита с черната завеса, асистентката се преструва, че едва се побира в коша. Без завесата обаче се вижда, че тя просто разперва ръце, за да създаде впечатление, че е натясно. Всъщност, вътре има място. Когато най-после се настани, слагат капака. Вътре в коша, асистентката чака мечовете. Те пристигат. Споменах ви, че са много остри. С нашата мини-камера можете да видите, че асистентката знае точно къде ще влязат мечовете и ги насочва. Не бива да греши. Едно погрешно движение може да й коства сериозно нараняване. Ето и последния меч. Вижте как мина на коса от асистентката. След вкарването на мечовете, следва обратната процедура – внимателно да се извадят. Това също е много опасно. Асистентката трябва да е на штрек и да се пази. Магът отново покрива коша. После стъпва в него, все едно е празен. Всъщност, асистентката просто се е преместила, за да направи място за краката на мага. Още един поглед през мини-камерата. Вижте колко място има. Магът излиза от коша. Асистентката се изправя под завесата и... След цялото изпитание е съвсем невредима. Ако пак видите някъде този фокус, ще стане ясно как се прави. След малко пред очите ви ще изчезне цял слон и ще разберете как, защото тайните на магията най-после се разболват.
За финал, нашият маскиран мак е избрал да ви покаже как ще накара цял слон да изчезне. Макар и да са достатъчно зрелищни, прочути фокуси като този обикновено започват с внушително встъпление. Ако се питате за слона, истински е. Тежи 3 тона и половина и е висок близо 3 метра. Дресьорите са с него, за да е сигурно, че няма да излезе от контрол. Когато се работи с диви животни, трябва да се има предвид, че риск винаги съществува. Асистентките повеждат слона към мага. За да изчезне този едър приятел, ще е нужна голяма магия. Бавно вкарват слона през вратата на клетката. Асистентките отново ще потанцуват. Маскираният маг дава знак и затварят вратата на клетката. Следете слона. Ясно се вижда, че още е в клетката. Облак дим и слонът го няма. Само че през цялото време слонът си е бил в клетката. Ето, още е там. Заслужава си да погледнем отново. Първо слонът е вътре. После го няма. Досетихте ли се вече? Нека видим как става. Забелязвате ли мрежата в дъното на клетката? Изглежда същата като тази вляво и другата вдясно. Когато затворят клетката, виждате добре слона и мрежата зад него. Ето какво не виждате. Във всяка пръчка от решетката са скрити огледала. Когато магът взриви експлозива, огледалата се плъзгат навън и скриват клетката от погледа ви. Вече не виждате слона и мрежата вътре в клетката. Вместо това виждате отражение на мрежата пред клетката. Самият слон изобщо не е помръднал. Виждате, че още си е в клетката. Да видим отново. Слонът е в клетката. Когато димът се разсее, виждате огледално отражение на мрежата пред клетката. Така изглежда, че слонът е изчезнал. За да успее номерът, всичко зад кулисите трябва да се върши в точния миг. По сигнал, един работник дърпа лост, който придвижва огледалата на позиция. Ето как изглежда сцената без дима. Виждате как слонът изчезва, когато огледалата се покажат. Време е за финала на фокуса. Докато публиката се диви на изчезването на слона, дресьорите бързо го извеждат през мрежата в задната част на клетката. И когато магът отвори вратата, слонът наистина го няма. Фокусът с изчезването може да се изпълни с други големи обекти. Какъвто и да е размерът, начинът винаги е същият. Тайните на магията най-накрая се разбулват. Днес разбихме ореола на едни от най-прочутите фокуси. Дано това насърчи илюзинистите да измислят нови впечатляващи номера. Нищо чудно, някой ден да ви разкрием и техните тайни. Аз съм Мич Пиледжи. Довиждане! Текста четоха Илия Иванов, Ангел Генов, преводач Невена Бонева, тон режисьор Хачо Манукян, режисьор на дублажа Дора Ангелова. Рийд Даймънд ще трябва да извърши най-голямата саможертва в името на любовта във филма «Три дни». Следва по BTV.
Вечерта от 8 не пропускайте концерта на примата на българската естрада Лили Иванова. Празничното настроение Семтел.